Здравейте! Днес аз ще ви покажа моята къща и моята арена. Това тук е моята арена. Водата е, ако има пламъци, да се намокря и да не горя. Само изчакайте. Ще изляза от тук. После ще го правя. Това тук е къщата ми. Тук е малка градинка с цветя. Тук съм посял жито. Тук кокошки, а тук три овци. Това е първият етаж на къщата ми. Малка е, но какво да се прави. Тук чест, легло, работна маса и пещ. Тук това така, да се затварям понякога и така. Това е втория етаж, още нищо не съм сложил. Така. Това беше от мен. Благодаря, че бяхте с мен. Довиждане.